за стартов номер 3. Ще има номер 1 и това е номер 3. Пасо, награждаваме още. И първото място е за Костанца Томова. Костанца Томова и Галена Петкова. Галена Петкова, Харичибер. Да, често пак, дака му... Абе, грижа, като съм челе май нерва, се двете, като съм на волана, шака... Да, по-много тренуе ниме. Айде! Той будим гуру. Urmează top premiere din clasa peste 1600 cm.